И здравейте, приятели! Здравейте, приятели! Здравейте! Здрасти! Тук сме, почваме да караме. Трети клип. За тази седмица. Отиваме на гледката. Нали бе? Да. Добре, ай. Ще видят гледката. От село Буковак. Къде? Ай. Ай. Обръщаме камера. Ето ви тротинетите, светила, да? Тротинетите. кара. Събрахме се. Ай, действаме, пичове. Ай. Събрахме се 4, станахме вече, не сме двама. Двама сестри, двама братя. Ако има още кандидати да пишат. Да пишат, да дойдат и те с нас. Да ме пишат налично във фейса, който има с мене. Сега ще видите... Ще видите това. Гледката. Отгоре, от Буковак. Папа, страшни, че баба няма нищо. Ви малко вика. Просто след гората сме, сега ще видите гората. Тук сме. О, бе, хубав път е това. Пътя е хубав. За сега пътя е хубав. Чай да я натиснем малко. Опа! Да я натиснем малко, ама ще ги оставим уния назад. Добре, тук сме вече. Продължаваме само нагоре и нагоре. После трябва да измиваме тротинетите, нали знаете, пичове? Тъкмо ще кажем край и там на клипа ще сложим край на автомивката пак. Направим когато преди да ги смием и след като О, да бе, то видите каква разлика. сега сме минали от калото, гумата, от гумите, де. И станаха. Пътя на кат, от кат само нагоре. Пак така, както видяли. Много след моята тротинетка. Вече не сме двама, а сме 4, пак казвам. След друга сме повече хора. Ба, ние почти сме стигнали, бе, пичове. Остана ни един баи там горе. Е, тук има едно такова като къща. Трябва да дойдем през деня. Трябва да видим през деня да дойдем и ще видим така пак през нощта. Да видим как ще... Да видим, таман ще снимаме за клип. Ако искат да харесат, на колко лайка отиваме там, бе? На 56. Мога са, бе. Аз съм за 40, брат. 25-30 лайка. Малка, той ще каже, на колко лайка? На колко лайка, бе? 25. Добре, 25 лайка отиваме там. Лайка отиваме на това място. Така че абонирайте се и харесайте видеото. Най-добрите видеоклипа да ги правим в канала на Наско Дона черта Гинев. Така е, братко. Чай, аз спрете да покажем тук, че сме... не съм взел това фенера, брат. Как гората. Къде ми фенерче? Точно я пускай това. Я пусни твоя, бе. Там е така нагоре. Я, брат, пусни твоя там така нагоре. Я пусни така нагоре да светиме, да видят, че сме посред гората. Брат, пуснаха е това с дето вари 28 пъта и боята. Погрешен завой. Брат. Що се Чакай. Това нещо се чу. Давай да тръгваме, че има мача, как има тук пичове. Ако има някъде Я на селяно, бе, брат. Чухте ли? Чухте ли, бе? Спокойно, бе. Спокойно, бе, няма да ги оставим. Пусни фенера, бе, Тошко! Тая дупка, това ще го настигна сега и ще го надмина. Да, бе, ние почти сме стигнали, после надолу няма да снимаме, мисля, че няма да снимаме. Да, няма да снимаме, защото просто няма как, то надолу става сила. Дърпате ли са, бе? Ти него или той тебе? Да, ние сме само нагоре. О, бе, студено е тука, бе, то напреди от тука минаваше вода. Той е за фама, е. Тук сме, там горе е сметището на село Буковак. Каква е тази дупка, бе? Каква е тази дупка, бе? Да, който има каучо гума е много зле.
Аз имам само моята е задната е каучук. Моята е задна. Моята две оригинални с, как се казваше с... Оригинални. Не бе, с това или бил... Гума. Не бе, с вътре да ти имаше, брат. Да, бе, с гума. Гума, т.е. гума. Гума. Вътрешна и външна. Не бе, как се казваше, бе? С гел, моите гуми са с гел. Против пукане. Против пукане. Да, бе. Да препоръчвам такова нещо. Черно нещо такова. Аз ще покажа по-нагоре, че нали, имам каучук в задната гума. Ние така се дърпаме. Който няма батерия, не си слага тротинетката да зарежда, така е. Так, палива траката. Вчера съм видял за 69 лева такова, GoPro с поставка тук. Ба, има нещо пак в гората ли, бе? Нещо се чу. Така по-светло, брат. Я гледай какво става, Тука пътя. Сега ще видите това. Какво е това? Чакайте, кола има. Кола минава. Да бе, ще намаля това скоростта, ама... Чай да видиме какво ще ни кажат. Бах. Още една идва, бе. Значи не сме сами, няма да сме сами на гледката, пичове. Ще има и още хора на гледката. Добре, че сме пуснали това фенерчета. Че ако не ни видят и тук е тъмно, те карат по принцип силно. И пак казвам, който иска и има тротинетка, има с мене в месенджера, има на приятелство да ми пишат. Ще си идваме така за клипове да снимаме. Те отзад се дърпат уния. Още баира няма, те се дърпат. Пичове! Сега идва баира. Давай. Дупка! Дупката. Сега е 30 да виж колко са движи, брат. А после надолу. Парчим. Ма вие се дърпате яко, гледай, това е. Елай ти, Раско. Как? Виж, аз съм на камъните. Аз Маро дърпа, аз дърпам къде. Ама обаче тук е мокро, бе. Мокро е тук, бе. Гледайте. Моята е, че и двете ми са станати, брат. Сега, брат, един голям камък и падаме тримата. Чай, тая обръщат. Обръщат. Коли са, бе. Раско, бягай. Тук сме стигнахме. Вече на това. Да, бе, направо нас, бе. Гледката. Вау, каква гледка само. Бе, няма кал, брат. Уай, да бе, то верно няма кал. Може да си минем от тук. Излязоха навън, аз спри за малко, брат. Аз спри, бе. Последвайте в TikTok. Снапваме малко на гледката. Така, гледката. Това е Плевен. Много яко. Я да бежи панорамата, брат. Панорамата. Къде Панорамата. Чай, аз къде е тако? Нажива е Тя не може да се види. Тя не може да се види. Бе, много рано, брат. Добре, пиче, какво правим? Седиме тук малко и бегаме да миеме тротинетките. Да си починат малко, а? Да, Нали? Пасете, брат, аз имам 4 чертички. приятели, върнахме се да измиеме тротинетките. Чакайте да ги видите какви са мръсни. Почваме с моята. С моята почваме. Поред само Факал. покажи гумите, брат. Факал.
Добре, сега ще видите една голяма... И ще видят и крайния резултат как ще стане. Добре, нас. Приятели, избихме тротинетките. Къде тротинете да видим крайния резултат? Да, ще ги покажем сега. Само да обърнем камерата. Еги, бе, еги. Това са. Като тротинетките са измити вече, не са мръсни. Сега ще изцъхнат, ще пинем тук по едно чайче да се стоплиме. Ще караме още, че имаме още батерия. Късно ще караме, ние по принцип се прибираме късно. Така че очаквайте клипа, искам да харесате, да се абонирате. И на 25 лайка отиваме на това място. О, да очаквате още клипове. Тук е с бандата. Еми, това ще е за днеска. Ще има по-още. Чао. Чао да се, приятели, абонирайте се и харесате клипа. На 25 лайка правим клип, как отиваме на доставената къща. Така че абонирайте се и харесайте видеото. Чао! Чао!